Środka NGH. За środka NGH и днес да направим видео от Словароко с Павел. Не ми казва Павел. С АСФП. С АСФП. С десятка. И сега започваме. И сега започваме. Айде, хора. Започнахме. И ето го моя чест. Добре. Имаме нещо за ядене. Тук сме Ника Survival Класа. Да, Крипър. Ола, не. Идвам сега живота. Ние сега имаме Lucky Chest мод, хора. Имаме Lucky Chest. Да. Ти да ви го кажем. Ай. Има много яки неща. Те водка и блюд. Да, хора. И аз имам сега тук много яки неща. Пак кол ни дават. Чекай е. Коню. Кому удари? Аз ли? Аз не знам къде е. Не, нещо му удари. Хора, аз съм някак с хамбургер. Хамбургер. Фак. Хамбургер ще удра ли? Не. Добре, че имам от другия път, ами. Има ли ядени? Тецо, това е моето. Имаш ли ядени? Имаш ли ядени? Аз няма. Кон, той да ме джопни ядени, нали? Конче. Джопни ме ядени. С моя платли гън ще бия. Как? Воу! Ай. Ти ме займе! Ай. Потлиган! Хай. Имам потлиган! Имам потлиган! Ела? Ото ме Я! Победих го! Чест! Не, нищо. Прасе, хора, прасе! Касир! Яма! Получих ядене! Моето! Ето! Имам! Хора, ни трябва да победим. Вече аз съм победил един път хора и той сега малко трябва да... Чакадеш. What the fuck, чакадеш? What the fuck? Окей. Здрасти. What the fuck? Ти взе моя чест! Да, ти взе моя пък. Ама нищо не съм ти открадал! С темата да излезя! Няма. Ей, добре! Павеле! Не съм ял! Чакай! Няма, това е survival клас. Той не го знаят, нали? Фак. Я! Перфект. Той не съм го, тук има такова! Той не съм го! Не, ние още не сме играли survival. Добре! Я! Хората, добра. Там отдел нещата. Упс, тук има нещо. Хората са... Бум! Сега той да ми. Чакай, той трябва да го убим. Хей, че ме взе моите неща! Няма да се брои. Не се брои. Ама аз нямам. Ето. Ай сега. Айде. Аз нямам нищо. Ето, че ти дам. Дай ми нещата.
купим бомби, си гръмнем. Дай ми всичко! Това всичко. Път изобщо не я грижам. Често си, ама малко. Зия споменя мнението. Много стъп! Ама жена да... Убито й! Ама аз разбирам къде има. 4 дена има. Чакай, 4 дена има. Зато аз не съм те убил. Убито й, където ме убива! И махнах се! Това нормално. Той е рунта за мен на хора, чао. Не! Добре, не иде. Там аз нямам нищо. И аз, защото ни убива стои. Хората Джойна. И да го убия сега. Да умре. Питай ги той момче. Ето, браво. Какво? Браво. Браво заради тебе се са. Какво стана? Идвам. Те взема нещата. Няма да вземеш нещата. И те там, взех всички 20 семейства, аз не ги сравням. Да е сам Ивайло, да. Цецо! Българска телевизия си имам, нали? Като си очисти аз усълта през деня, Аз те го убия. ще да си взеем там, който си взеем за нас. Даже то, ние ако сме сами, ние ако сме сами, аз не виждам даже... Чакай, трябва да си облече нещата. Дай ми сега меча. Всичко. Аз нямам никакъв Хората меч. трябва да им даде. Те са там вътре. Уби го. Не. Уби го. Чакай, ти имаш меч. Трябва да взема моя. Чакай, къде? Тук не. Айде по-бързо. Чакай, трябва да взема меча. И да го облича. Цецо! Трябва да го облича. Ето, тук имам бутуш. Чакай, само ще трябва... Не тук. Ай сега. Чакай, меч. Ай сега. Хора, кажи. Айде. Айде, отиваме. Къде съм? Опс, влезеш пак в водите. Какво става? Идвам. Хора, да го... Изчакай, трябва да... Всичко имаме, я? Добре, имам всичко. Две. Не! И може да Цецо, ти... не можеш! Без тръгна. Добре, изчакай, стей, трябва да влезя. Това не са циен. Това не Добре, са циен. 3, 2, 1, старт. Ай! Ай, Цецо, ти няма, не са циен, защото страните има... Добре. Ти сега са циен. Добре. Три, 2, 1, старт. Цецо! Ей, това дойде. Откъде? Аз имам трик. Хедшот. Бум. Тъй. Хедшот. Цецо, реклама беше. Ей, what the fuck? Okay. Цецо, без гол няма. Кой има утре? Хайде. Без гол. Бум. Без гол ябълки. Ти се махна. Да бати, заради тебе. Хора, свърши видеото. Не, няма да ще. Добре. Няма да свърши. Добре, без гол няма да хора. Той само го изсрам. Не ме срам. Понакъща и той иска да умре. Айде по-бързо, че е 9 минути вече видеото. По-бързо. Ами заради тебе. Защо? Айде. Чакай, трябва да джойна. Трябва да джойна. Без ябълки. Добре. Фърли си ябълките. Аз няма да ги ям. Не, фърли си ги. Добре, чакай, трябва да се обоя.
Ktoś се ги Так, и сме фърля. тук хора. Да се ги фърля. Пробвах, че са 10 минути. Ето. 3, 2 носа. 3 хита. Дамата не става, Цецо. Защо? Защото... 3 хитата убиш? Не, защото аз бях на малко кръв. Добре, сега не си. Сега не съм да ме изчакай. Значи едно за глюкс на... чакай. Глюкс сплята. Значи тия глюкс пате. Аз имам и хубаво да я манят. Ай, чакай! Искам нещо. А ти тръгвай. Ти имаш полушни. Каква полушен? Имаш полушни. Аха. Имаш полушни. Ти от голдни ябълка където беше? Махни и голдни ябълка. Аз ги махнах. Нямам ги но умеят трябва- евентуално. 3. И чакай, трябва да ти се махни. Знаеш кога се маха? След 3 минути. Ай. Чакай! Ай, Чакай. бум! Ай, трябва. Не, махаме се. Цецо, тук в арената трябва. Ай. Ама ти не се брои, защото... Брои са. Аз ти дадох И ти не буфлите. до 3 играем. Айде, втори рунд. Не, свърши. Свърши от другата. Чао, хора, това беше днеска. Чао. Чао, Вика! Те го нещата. Аз мога да игра. Спряхте рекорд. Аз игра. И дъвчка, и ти беше с лайкове абоната.